Днеска имам честта да ви представя нашия, както обикновено, гост на предаването Зенгелер, доктор Иво Димитров. Тази вечер ще дискутираме една много интересна тема за подрастващото поколение и по-специално за тези, които искат да се занимават повече с академия и да продължат развитието си след бакалавър или магистърска степен. Добър вечер, господин Димитров. Първият въпрос, който... Вие, първо да кажа няколко думи за вас. Вие сте завършили университета в Браун, имате PhD по физика, а преди това Корнел с бакалавър оттам. И в общи линии сте минали през цялата образователна система и горе-долу я познавате доста добре отвътре, как функционира. И днескашното предаване мисля, че ще е много полезно за всички хора, които искат да продължат тяхното образование, особено ако те решат да следват в Америка и да получат директно информация от източника. Първият въпрос, който ще ви задам тази вечер е: това е образованието е една лична история. Какво те накара в началото да решиш да се занимаваш с докторантура на първо място? Тоест, каква беше вашата мотивация и кога по-точно решихте да преминете към тази стъпка? Добър вечер и привет на вас и на вашите зрители. Много се радвам да бъда във вашето студио отново, господин Варимезов. Само исках да дам един бърз дисклеймър преди да навляза в темата. Първо искам да кажа, че въобще не се смятам като някакво гуру на тема висше образование. Това просто е едно лично отражение. И дори ако трябва да сме напълно честни, аз съм нещо като динозавър сред младите хора и трудно мога да се квалифицирам като някой, който може да даде полезен съвет, особено в днешно време, където вече живеем в ерата на изкуствения интелект. Така че всичко, което ще кажа тази вечер, е по-скоро лично мнение. Да, за момента, когато вие сте били, разбирам. Но това също е доста полезна информация, защото все пак академията знаем, че се променя трудно и доста от нещата предполагам, че няма да са по-различни в днешния момент. Да. В смисъл, времето, когато аз правих моите решения, беше в средата до края на 90-те години. Така че аз започнах колежа с намерение да ставам медик. Първоначалният ми план беше да завърша медицина, но бързо и до известна степен на време се осъзнах, че от мен лекар няма да излезе. Поради простата причина, че имам голяма непоносимост към кръв и към жива плът. И реших, че защото обикновено в началото родителите много обичат да дават чатлак на новото поколение, отиде да завърши медицина, високи заплати и така нататък. Обаче има някои хора, на които книгата ни им понася, има на други хора, които кръв и черва ни им понасят. Да, аз по-скоро бях от втората категория. Така че много бързо ми стана ясно, че не съм материал за медицинската професия поради моята болезнена непоносимост. От друга страна пък видях, че добре се справям и харесвам класовете по физика, защото цялата наука ми се стори като доста по-интерактивна. Примерно, правенето на домашно не беше свързано с запаметяването на някаква информация от учебника и по-скоро имаше голям креативен елемент, голям творчески елемент, където всяка решена задача, всяка направена домашна, всеки покорен учебник бяха като един такъв
experience, един такъв опит, който ти отваря очите и те тренира да едновременно да ставаш по-добър в нещо, но и да развиваш и умствените си възможности. Така че, когато аз направих това решение в края на 90-те години и в навечерието на 21 век, тогава едновременно не знам дали беше младост или по-скоро времената бяха много оптимистични. 21 век щеше да бъде века на откритието, на науката и на технологиите. Вече от висшата на четвърт век по-късно вече знаем, че света не се отправя към век на технологии, на откритие и на научен прогрес, а по-скоро отиваме към един тамен enlightenment, както беше казал Питър Хил. Между другото, искам да вмъкна един бърз въпрос. Извинявайте за прекъсването. На нашите зрители би им било много интересно на пръщапулника какво сте хванали, когато сте проходили. Това е малко така в реда на... Ако трябва да съм напълно честен, не помня какво съм хванал на пръщапулника. Не помня дори дали съм имал помним какво са хванали, обаче за нас това е малко по-далечен период във времето. Мога да кажа за сина ми, че той се хвана за буклукджийския камион, обаче това е напълно в реда на нещата, защото по думите на майка ми, нали ми, когато съм бил малък, когато съм бил на 4 или 5 годишна възраст, съм се мечтаял да ставам буклукджия, защото по време на соцвремената камиона идваше с много шум и операторите въртяха тези големите варели по тротуара и всичко правеше много и шум. Още в 5:30 Да, самия камион правеше много шум, работниците правеха много шум, варелите правеха много шуми, като залепят този варел за този електромагнит отстрани и това правеше много шум. Така че всеки път, когато буклукджийския камион наближаваше нашия квартал и аз с голям интерес съм се залепил за прозореца и съм казвал на всички, че ще стана буклукджия един ден. Това изглежда, че е била първата ми детска мечта и в реда на нещата есена ми е искал да стане. Но това беше едно такова малко отклонение. Продължете. Да. Следващия въпрос, на който искам да се спреме, ако можете в момента сега ако можехте да върнете времето назад, в момента в който започнахте да кандидатствате за докторантурата, какво бихте направили? Дали бихте избрали същия път, който тогава избрахте, или бихте пръкнали по малко по-различен път, сега вече след като знаете с хайндсайт какво се е случило? Да, за съжаление, първо не можем да върнем времето назад, но и от друга страна, да, не знам точно какво бих променил, но на времето, когато направих това решение да избера Браун, за да направя докторантурата, бях мотивиран от факта, че Браун беше едновременно имаше много добра програма по кондензирана материя и теория и експеримент, но по това време същевременно мислех дали не искам да се занимавам с нервни мрежи. И по това време ръководителя на програмата беше Нобеловия лауреат Леон Купър. Обаче, докато стигна до там, вече се бях разкандардисал от нервни мрежи. В последствие станах експерименталист по кондензирана материя. Сега, ако трябва един млад човек да направи същия избор, въпросът ви беше дали бих направил по-различно решение. Мисля, че да. Мисля, че бих направил по-различно решение и по-скоро бих продължил или с нервни мрежи, или с изкуствен интелект, когато изкуственият интелект още не се беше превърнал в... Да. Много от моите колеги се пренасочиха към
изкуствен интелект, обаче това беше някъде преди 10 или 15 години, когато цялата професия беше съвсем нова и в индустрията наемаха хора, които халха се нямаха от изкуствен интелект. Някои от тях бяха завършили специалности, които нямат нищо общо с изкуствения интелект и буквално бяха взели няколко онлайн курса по изкуствен интелект. Така че, ако можех да върна времето назад в началото на 21 век, когато изкуственият интелект беше все още само една... в зародиша и беше стриктно академична дисциплина, това може би ще да бъде най-продуктивното време да вляза. Обаче, разбира се, нали, с същия този успех щях да се върна в миналото и да купя акции за Amazon и биткоин. Точно така. Когато те бяха в зародиша си и може би изобщо на този етап нямаше да има нужда да преследвам някаква кариера от каквото и да е било естество. За младите много ми е трудно в момента да им давам съвети. Когато самия аз бях в края на своя академичен път, т.е. завършвах вече от докторантурата, не че бях на края на академическия си път, обаче завършвах докторантурата и се опитах да намеря, да разузнай какво е положението с други кариери, но за съжаление моето завършване се съвпадна с голямата депресия от 2007-2008 година. Така че, когато аз бях на пазара на труда и се търсех работа, за съжаление, много от големите фирми, първо започнах да се ориентирам към Уол Стрит, обаче кризата започна от там. И след това, докато се ориентирам в други избори, в други кариери, вече мандалото беше напълно хлопнало и всички врати бяха затворени заради голямата криза. Така че направих най-доброто, което можах при обстоятелствата и направих един постдок в Брукхейвън, който се намира в Лонг Айланд и на времето преди десетилетие това е бил, може би, водещата държавна лаборатория по изследвания и самия Манхатънски проект е започнал точно там. И дори по мое време имаше няколко величия, които все още работеха там, но с течение на времето видях как хората не могат да се реализират в научната си кариера. Единствените, които успяха да намерят добри и сигурни позиции, бяха колегите от Китай, които буквално с едно телефонно обаждане успяваха да се набавят академични позиции направо от ранка на професор в Китай. Дори на самия мене, бившия ми началник, който беше китаец, имаше връзки в Китай, самия той ми предложи, че би му ходатайствал за работа, ако бих съгласен да се премести в Китай, но тогава това изобщо не беше в карта. И така че, мислейки за новото поколение, за съжаление, не мога да дам много полезен съвет дори и на моите деца, защото в момента живеем в едни нови времена, където вече изкуственият интелект започва да елиминира много интелектуални професии или по-скоро бих казал академични професии, където самата професия е свързана с запаметяване на факти. Точно защото този изкуствен интелект може да се рови навътре в литературата и да вади фактология. Така че... Все пак може и да се използва в ресърча, става въпрос. Да. Разбира се, аз не искам изобщо да кажа, че изкуственият интелект е заместник на човешкия интелект, защото де-факто изкуственият интелект е просто едно статистическо помагало, което... Ние ставаме по-съвършени, Да, което просто е програмирано по такъв начин, че да може да се рови в информацията и да изважда това, което е потребно. Така че изкуственият интелект
Нито има собствен мозък, нито има собствен капацитет за творчество. Той единствено може да разполага с информация, която вече е създадена. Така че по-елементарни форми на умствен труд действително ще бъдат залечени и премахнати заради изкуствения интелект, Дори който... по-сложни бих казал, не само елементарни, нали, смисъл. Да, Много от програмистите, които на времето бяха едни от най-ценените хора, в днешно време стават ненужни. да, обаче отново изкуственият интелект успява Прави да... грешки и не може да го оставим тотално само на него да разчитаме. Да, точно така. Но в крайна сметка изкуственият интелект създава код, който по принцип е бил създаден някога. Нали, в смисъл... Той прави, базира нещата на вече известна информация и просто я синтезира и... Да, така че според мен има възможността за изява на младото поколение в академични сфери, които са свързани с творческа мисъл, с нестандартно мислене. Нещо, което го няма вече в базата данни. Нещо, което го няма в базата данни. Това, според мен, няма да бъде премахнато от изкуствения интелект. Нито в близко, нито дори в по-далечно бъдеще. Но изкуственият интелект, според мен, ще бъде много успешен в запълването на дупки в информацията. Примерно, изкуственият интелект няма да може да замени тези нови приложения или нови открития, които са свързани с нестандартни пътеки на развитие или с големи скоци в разбирането на природния свят. Но, примерно, ако имаме няколко крайности, няколко крайни режима, изкуственият интелект би могъл много добре да запълни липсата на знание в междинния режим. Да. Нали? Да запълва дупки в цялостното ни разбиране за света. Обаче тези, които ще бъдат авангардистите в сферата на науките, според мен, тези хора не могат да бъдат заменени по никакъв начин. Но, за съжаление, това не са болшинството от живеещите хора на планетата Земя. Това са малцина, това са няколко човека, които се броят на пръстите на ръце и на крака. А сега какво ще направят останалите, това ми е много трудно да го предскажа. Да. Да преминем към следващия въпрос и ще помоля малко по-бързичко. Да минаваме през въпросите, защото има много, а пък няма да ми стигне ограниченото време, с което разполагаме тази вечер, доктор Димитров. Какво си мислихте, че ви предстои, когато започвахте докторантурата, а какво всъщност се оказа, след като вече минахте по този път? Да, мислех, че най-вероятните пътища пред мен щяха да бъдат или кариера в академията, поне тогава, когато започвах, или алтернативно в някакво индустриално начинание, което да изисква моите способности. Обаче, както вече казах, светът доста се промени от тогава насам. Както нашия общ приятел Кун Гаврил каза, не може да подхвасим морето. Не можем да похвасим морето. Дори моят научен наставник мислеше, че когато започна финансовата криза 2007-2008 година, той гледаше на света с розовите очила и си мислеше, че сега, понеже има криза, държавата ще налее повече пари в науката, за да потикне научен прогрес, индустриален прогрес, така нататък. Но, разбира се, нито едно от тези неща не се случи. Мисля, че по-трезвия поглед върху нещата
го получих, когато бях вече в Брукхейвен и бях на Сблъскате се с реалността. постдокторска позиция. Да, моя колега, който Бившия ви шеф. не, той не ми беше точно шеф, той беше старши колега, добър приятел украинец, с, нали, наш човек с по-циничен поглед върху нещата. Разбира се. Един път ме дръпна настрани и ми обясни, каза ми човек, вика, виж какво, науката в днешно време е горе-долу като науката по време на Древен Египет, където в началото учените са били ценени заради това, че нали, те са били предимно астрономи, гледали са звездите, опитвали са се да правят прогнози за промяната на сезоните и така нататък. Така че когато имаш хора, които могат да предвидят сезоните, кога е добро време да се съди, кога е добро време да се прави жътва и така нататък. Такива хора са ценни в обществото, защото дават полезна информация. Или такива, които наблюдават приливи и отливи, отново полезна информация. Обаче по-нататък същите тези астрономи са били използвани от управляващите класи, за да разпространяват религия, така че да подсилват властта на фараоните. И горе-долу и в науката в наше време. Да, и нали, неговата идея беше, че науката е последната дупка на кавала за политиците, които са тези, които взимат решения за това как науката ще бъде финансирана, защото за да видим големи успехи в науката не трябва доста време. Тоест на нас не трябва десетилетия, за да направят хората научните изследвания, след това тези научни изследвания да се превърнат в приложения, които да по-нататък да се превърнат в продукти за обща консумация и така нататък. Тоест технологията, която ние имаме в нашите смарт телефони сега, е технология, която отчасти е излязла от Втората световна война, отчасти е излязла след изобретението на транзистора, след откритието и изобретението на транзистора и така нататък. Дори и технологии, които са излезли в последните на 10 или 20 години, които са свързани с течни кристали, които позволяват екраните да бъдат или плоски, или да могат да бъдат сгъваеми и така нататък. Така че много квантови технологии, много течно-кристални технологии, които са свързани с много научно-технически прогрес, стоят в базата на продукти, които употребяваме в днешно време, обаче никой не иска да ги финансира, понеже от финансирането на науката до задоволяването на потребителските интереси минават десетилетия, а през това време политиците не могат да съберат техните политически дивиденти. Като говорим на тема политика, може би няма да е лоша идея да посветим днешния подкаст на Линдзи Грейм, който замина на едно по-добро място в днешния ден. Светло му памет. Да. Довършете мисълта, да, защото тъкмо щях да задам следващия въпрос, ако не... Не, никъде не ви спирам. Добре. Кое е единственото нещо, което ви се иска някой да ви беше казал преди да започнете в програмата в Браун? Нещо, което не знаехте, обаче ако някой ви го беше казал, малко така нещата щяха да се развият по-различно в стечение на обстоятелствата. Да, един от най-големите проблеми, особено по мое време, беше, че горе-долу хората, които завършват физика, голям процент от тях продължават в академия, малък процент от тях продължават към други начинания, като електроинженерство или кариери на Уолл-стрит. И като цяло, по мое време, такова нещо като career development горе-долу нямаше. Помня, че голям процент от нашия завършващ клас продължи към graduate school
И нали, большинството от нас влязохме в добри и прилични програми. Дори бях в контакт с някои от моите състуденти от колежа години по-късно. Един от тях го свързах с друг мой приятел и колега от Браун, който моя студент от колежа се занимаваше с теория на космическия на microwave background, докато моя приятел правеше експерименталната част. Между другото, вашата дисертация беше върху вортексните линии, доколкото си спомням. Да, моята дисертация беше върху динамиката на вортексните линии. Нали, така че академичните теми са много такива нишови, доста тесни, обаче от друга страна, нали, трябва да отбележим и малкото плюсови, които идват с имането на докторска степен по физика. До известна степен отвори врати, които нямаше да могат да ги отвори по друг начин. И нали, забелязал съм, че такива хора с тия квалификации обикновено се реализират в професиите, които започват да преследват, защото в процеса на учене на физика и на преследване на научния процес, човек някак се наостря към информация и това и как да борави с нея. И нали, горе-долу всички, които завършихме, малцина от нас останаха в академията, большинството от нас преминахме в други кариери. Включително този мой колега, който беше станал теорист-космолог, сега в момента е в Япония и се занимава с финанси. Чух за друг един, който пък стана започна да се занимава с ядрена медицина. И нали, смисъл, редица от моите колеги станаха или програмисти, или консултанти. Тези, които завършиха от моя випуск, някои много близки мои приятели, станаха специалисти по изкуствен интелект. Един от тях дори отвори много успешна компания, която успяха да я продадат след това на голяма фирма, на Deloitte. Така че, нали, хубавото е, че първо от една страна получаваш безплатно образование, защото докторантурите са заплатени обикновено от НСФ. Нали, в смисъл, ти не плащаш за образованието. Да. И от друга страна, обикновено, рано или късно на финансовите пазари, не на финансовите пазари, просто на пазара на труда се намерят хора, които оценяват този вид образование, този специфичен вид тренировка, този подход към проблемите на професията и така нататък. Аз съм минал през доста начинания, след като напуснах Генерално академията, след като излязох от Брукхейвън в 2012 година. И това е защото имах доста широк диапазон от знания. Примерно знания по квантова механика, електродинамика, малко програмиране тук и там, статистически методи и освен това голяма част от моята докторантура беше свързана с неутронно разпръскване, което пък съответно ми даде този бекграунд, който е необходим, когато примерно трябва да боравя с радар или с технологии, които са базирани на радар, сонар и така нататък. Защото физическите принципи са много сходни. Нали, в смисъл, принципите на разпръскване са много близки до други принципи и идеи в оптиката. Така че да, не мога да се оплаквам до безкрая, защото
Да, все пак тези умения и тези знания, които ги имам, нали, някак се ме сложиха на солидна почва в професията. На друг пиедестал, деца вика, да. Да. А, а, нека да поговорим малко върху финансовото изражение на нещата. Все пак нашите зрители биха били така любопитни да разберат каква е горе-долу средната заплата в академията. Нали, ние сме чували, че не са много високи, но все пак ако решат да останат в академията и да се стремят към tenure, което, нали, на български ще значи позиция до живот, какво ще им кажете Пълен като... професор. Ами, да, нещата са действително зле. Има някаква вариация между различните специалности. Примерно, чувал съм, че професори, които преподават в MBA програми, получават доста повече, примерно, от тези, които преподават в чисто академически специалности, като физика или антропология или археология. Но като цяло, ако трябва да погледнем на академията като цяло, не е място, където се правят много пари. В смисъл, когато аз бях студент по време на докторантурата ми, тогава може би правих някъде към 18 000 през учебната година, плюс още 3 през лятото, грубо казано. Така че такива заплати са под нивото на минимум wage, на минималната ние вече заплата. говорим, ако станете вече професор в нали, университет. Ами, в момента не съм осведомен с текущите им заплати, обаче преди 20 на години, когато познавах нали, нови, съвсем млади асистент професори в отдела по физика в Браун, ами започваха някъде на около 60 000. Да. И сега с инфлацията може би 80 000, обаче не е велико. Това е начална заплата за човек с колежно образование. И на времето 60 000 също бяха заплата, която беше по-справедлива за човек с колежно образование, не някой, който е минал през докторантура и след това през постдок. Има ли момент, когато пропуснатите доходи във времето, когато сте били заед с нали, постигането на докторска степен и факта, че другите почват малко по-рано работа, това изплаща ли се в един момент или другите може би ще кажете, че имат малко по-добър head start, нали, от вас, които малко по-късно влизате в кариерната стълбица? Ами, мисля, че тези загуби, които ги имаш в началото за забавяне в кариерата ти, нали, в моя случай, в случая на мои колеги, които завършиха горе-долу в същия интервал от време като мен, нали, между 2007 и 2009 година всички минахме през горе-долу едни и същи проблеми. Академичните позиции бяха много трудни за намиране, влизането в индустриалния сектор беше почти невъзможно и така нататък. Сега, така като погледна на себе си, на останалите около мене, които де-факто пострадаха заради това, че завършихме в най-лошото възможно време, нали, началото на финансовата криза в 2007-2008 година. Това създаде едно кариерно забавене в моя случай и в случая на много други от порядъка на 5-6 години. Така че тези 5-6 години няма да се върнат никога. Но един път бях много унил, бях в процес на търсене на работа и Лели ми така ми каза. Вика, знаеш ли какво, представи си, че си се оженил, да си се развел и тя е замъкнала половината от това, което си направил. Много или често се случва в живота. Случва се често в живота, нали? Или пък обрали са те. И трябва да започнеш отново. И трябва да започнеш отново. Така че, нали, човек, дето се вика, знае 2, знае 200, тези загуби никога няма да ти се върнат повече.
няма да можеш да се върнеш назад във времето и 5 години по-рано да влезеш в кариерата, да печелиш сериозни пари, да инвестираш или пък да се натрупал някакъв капитал. И точно в навечерието на финансовата криза от 2007-2008 година, когато можеш да отидеш да купиш недвижимо имущество за сравнително ефтино, което след това да се вдигне в стойност в годините след тази финансова криза. Така че тези възможности са завинаги загубени, но просто нали, в един момент човек трябва да тегли чертата и да върви напред и да не дълбае прекалено много в миналото. Да, защото... и да не се обвинява за взети решения. Точно, защото това дълбаене има много лош ефект върху самочувствието на човек, върху душевното му здраве и така нататък. Просто не бива да тъпчем на едно място и бих посъветвал и младите хора да гледат само напред и да вървят само напред. Да. А следващия ми въпрос, който бих искал малко да засегне, ние знаем, че нали, човек прекарва един доста дълъг период в университет и това съответно му струва известно психично здраве или някакви по-интимни отношения, които е можел да бъде или да няма възможност да бъде. А също така и прегряването от преработване или много учени също са проблеми, често срещани явление. Много хора не завършват докторантурата. Няколко думи да кажете за саможертвите и дали си струват, както много добре знаете, ходили сме, когато сме били студенти на много партита и сутринта, като се събудим пияни по пода, изяждаме едно парче, за което е на пода от предишната вечер и продължаваме да учим в лабораторията на университета. Кажете се пак няколко думи от вашата гледна точка. Да. Имаше и радостни моменти, имаше и нощи пълни с партията и алкохол и така нататък. Защото вярно е, ние сме докторанти и така нататък, но с единия крак сме в света на възрастните, но с другия крак сме в света на младежта. И самите ние бяхме... Или по-скоро в лабораторията. Лабораторията, ти често излизаш от лабораторията и влизаш в бара или в дискотеката и после обратно към лабораторията. Така че доста време, голяма част от 20-те си години съм ги прекарал на тъмно. Сега, отново въпросът е дали се струва или не. Вярно е, имаше много саможертви, които направих по път. Понеже аз бях експерименталист по ниски температури, много често експериментите ми траяха с дни наред. Така че като направим един кулдаун, ние използвахме като охладител течен хелий и веднъж хелий, като влезе в системата, трябва да стоиш буден, докато свърши целият експеримент. И буквално с цели дни и нощи сме били будни, аз и моя колега Никос, много добър приятел. Пращам му поздрави, ако случайно ме слуша сега в момента. И Феранти. Да, Феранти само, че беше теорист, така че неговите саможертви бяха от друго естество. Те, които правихме експерименти, някои от нас сме будували по цели нощи, за да ги правим. И тук не говоря за една или две нощи, само тук говоря за поредица от седмици и месеци, където спиш тук и там. Помня, един от експериментите ми беше в НИСТ, в Мериланд, където правихме неутроново разпръскване и буквално 4 или 5 дена почти не бях спал. За по няколко минути съм заклюмвал на стола или пък 15 минути тук, 20 минути там. И накрая на този експеримент, заклевам се, мислех си, че ще загина. Това беше експеримента, който даде голяма част от важната информация за моята докторантура, за моята докторска теза, обаче направо бях на абсолютния ръб на физическото преизтощаване в този момент. Да. И отново, ако трябва да се питам дали това нещо се е струвало, бих казал не. И
този съвет, който бих дал на младото поколение е, ако има начин да се преориентират професионално към това, което ще правят по-нататъка. Един от плюсовете, който излезе от моето образование и от образованието на други мои приятели и колеги, които завършиха с докторантура, било по физика или в инженерните специалности, бяха така наречените transferable skills, т.е. умения, които могат да бъдат прехвърлени извън академията. И обикновено тези умения, които могат да бъдат прехвърлени извън академията, са способности за програмиране, разбирането на математически модели, как да направиш такъв, статистика, дизайн на експерименти в някои случаи. В днешно време предполагам, че едно от изискванията, дори може би е свързано и с изкуствения интелект. Това, което бих посъветвал младото поколение да направят, е да се стремят към идентифицирането на тези умения, които пазара изисква, които бъдещите им работодатели биха изисквали от тях, и ако има челом да се фокусират върху развитието на тези умения, защото минаването през тези graduate програми, които водят до терминални степени като PhD, да, човека развива тези странични умения, но голяма част от времето, повече от половината от времето, което ти прекарваше в четене на статии, в размишляване върху разни езотерични теми, които горе-долу не вълнуват целия свят. Които са много нишови и които са много тесни. Да. Така че ако могат да наблегнат върху това, което се цени, особено тези, които не търсят, няма да търсят академическа кариера след като завършат, е да се фокусират върху тези умения, които пазара на труда цени, а не да минат през целият този процес на натрупване на информация, която в реалния свят може би няма да им доведе до големи дивиденти. Това е просто моето скромно мнение. Да. И като завършваш въпрос, бих искал да споделя нещо по-така ведро и комично в цялата тази история. Доста често сте ми разказвали истории за вашия шеф китаец, който даже по някой път не ви е пускал в лабораторията, ви се е карал, когато сте правили експерименти. Да кажете така няколко думи за него, какъв човек е бил и някоя друга история, за да разведели малко настроението. Тук вие говорите не за моя адвайзър от докторантурата, за неговия приятел и познат, към който той ма препоръча, който евентуално стана... който стана моя шеф в Брукхейвън по време на моя постдок. Да, в смисъл, когато аз бях в докторантурата, ние боравихме с доста големи проби. В смисъл, от порядъка на сантиметър на половин сантиметър или 2-3 сантиметра на 1 сантиметър и така нататък. Обаче, това е защото естеството на работата ни беше свързана с неутроново разпръскване и в неутроновото разпръскване обема на пробата е от голямо значение за сигнала, който събираш след това. Когато бях обаче в постдока, пробите бяха съвсем малки, защото большинството от експерименти, които се правиха там в лабораторията, бяха или магнетизационни, или транспортни експерименти. Транспортни експерименти е измерване на съпротивлението на дадения материал при определени условия. И тези съвсем малки проби, миниатюрни проби, изискваха много деликатни ръце, които, за съжаление, аз нямах. Шефа ми винаги беше на мнението, че имам груби ръце, големи бицепси, като някакъв борец или нещо подобно. Горе-долу той мене ме използваше или за
за Или частната за, работа. или за отварянето на буркани, за заливането на големи гайки и така нататък от една страна, нали, на най-физическия труд или и другата крайност, най-интелектуалния труд. И в смисъл, помня, бяхме направили експеримент по неутроново разпръскване в Олкридж, в Тенеси, и аз се върнах, нали, намерих интересни неща в данните, обработих ги, го убедих, че тази статия трябва да бъде публикувана, обаче му казах, че имам нужда от още данни, които трябва да бъдат и го убедих, че тези проби трябва да бъдат изследвани в лабораторията. Опитвах се да го накарам да ми измери специфичната топлина. И той тренира един от студентите му как да направи експеримента и да го приготви. Обаче аз нямах търпение, той като напусна и аз влязох долу в лабораторията и се включих в процеса на подготовка. И студента приготвя нещата, аз съм отгоре му и му обяснявам разни работи, обяснявам му как експериментът работи по принцип, защото той допреди не беше правил експеримент по измерването на специфичната топлина, обаче през това време шефа ми китаец взе, че влезе в лабораторията. И като ме видя, че работи, се ядоса ужасно много. Вика, че с тия груби ръце ще ми щупиш цялата апаратура тук. Махай се от тук, качвай се горе и напиши някоя статия. И вика, ако те видя да работиш в лабораторията отново, направо те гоня. Викам се на къла, тук какво трябва да правя. Нали? Аз си мислех, че трябва да върша работата, пък в последствие той ме накара да пиша статии. Човека ми беше наредил на мене, прави строве, ако имаш нужда от някакви данни, идваш и ме казваш на мен или пък на студентите и ние ще ги набавим тези данни, обаче ти не пипай нищо. Така че горе-долу прекарах 3 години, пипайки само клавиатурата на компютъра и поръчвайки данни. Искам да ми измерите това, искам да ми измерите това. А между другото, той беше и малко доста проста вашия шеф, вашия ръководител. Ами да, вие се срещнахте на сватбата ми, нали? Той беше там. Шефа ми от Брукхейвън беше на сватбата ми. Ами, възможно е, но сега смътно. Да. И като знаем китайците как не правят разлика между хи и ши. Разбрахме се. Да. Ами много ви благодаря за времето, което отделихте тази вечер, доктор Димитров. Предполагам, това ще е доста интересно за нашите зрители и се надявам следващия път да дискутираме пак така много интересни теми и да дадете малко различния поглед, който имате върху нещата и колкото повече различни гледни точки имат младите хора, толкова по-добре могат да вземат информирани решения. Да, по-скоро от нас старите най-важното е да научат какво да не правят. Точно така. Приятна вечер и до нови срещи. И на вас също. Лека вечер. Лека вечер.